поздравления за дебюта. Как усетите атмосферата от част от националния отбор? Чудесно. Точно както си го представях, дори и пъти по-добре. Наистина много горд така ден за мен, но така съжалявам, че не успяхме да зарадваме така прекрасната публика на стадиона с победа. Но съм сигурен, че така сега трябва да забравим този матч и да отидем в неделя, който ни е най-важният матч и да се представим на по-добро ниво и най-важното да спечели матча. Беше ли голяма разликата с иранците? Разбира се, все пак, вижте, последните колко световни първенства играят всяка година са там. Имат наистина класни футболисти, които играят на много големи първенства, така че... Но смятам, че първото по време започнахме малко така... Не искам да кажа думата плахо, но не спазвахме указанията на треньори. Вече второто по време видяхме това, което се изискваше от нас и така смятам, че и създадохме проблеми, но показахме моменти в този матч, които така може да отнемем и да отидем матча в неделя със самочувствие и така да победим, защото това е най-важният матч в неделя. Опиши ни ситуацията при гол през твоите очи. Ами просто смятам, че една от тези ситуации така поисках топката да ми върне върната от Груев, но така топна много коварно за него. И така той не успя, но случва се такива работи. Груев е просто топ играч, уникален играч, просто виждате колко е добър с топката в крака. Такива мачове, такива грешки ще се случват, но важното е, че случиха на приятелска среща и така ще си вземем поуките и да не се получават тези работи в неделя. Как върви стиковката с останалите си отборници? Бързо ли се напаснахте? Да, но смятам, че с така повече мачове и повече тренировъчен процес ще почваме да се разбираме все повече и повече, защото все пак не ми е първи мач за националния отбор и така трябва да разберем кой как играе, както се казва, но смятам, че комуникацията и самото ниво ще се става все по-голямо, по-голямо, като се тренира заедно. Играят се мачове е най-важното и така смятам, че с настроение и с много лишение тренировки резултатите ще дойдат. Имаш ли прекален респект към отбора на Иран от ваша страна? Ами... И да, и не, но смятам, че ние първо гледаме себе си. Важното е ние да играем добре, защото смятам, че имаме доста класни футболисти в нашия отбор и смятам, че ако спазвахме указанията на треньора, защото не само на треньора, на цялото треньорско ръководство, те така си направиха труда и ни показаха цялата информация, която на нас ни трябва, за да се подготвим за този матч днес. Но така, както казах, ние не успяхме да изпълним задачите на треньора първото полувреме, но вече второто полувреме, когато натиснахме малко и започнахме да играем по-добре и да спазваме така неговите тактически указания, смятам, че се получаваха работата. Няколко думи да кажа за подкрепата, защото в контролен матч над 10 000 зрители ми подкрепиха днес. Уникално. Това е просто така да играеш за България, да видиш толкова много фенове, идвайки на приятелка среща, както каза ти, показва колко големи сме ние българите, така да кажем, и наистина и благодаря много за подкрепата. Така съжаляваме, че не успяхме да и дарим така една победа, но както каза, благодаря за победата и се надявам, че в неделя ще успеем така да победим и съм сигурен, че ако успеем, ще бъдат много щастливи. Имаш най-добрата гледна точка на терена общо взето върху тактическия план на играта. Според теб какво трябва да променим, за да стоим по-добре в Подгорица? Да започваме мачове по-добре. Това е много важно нещо в футбола, защото когато играеш срещу топ отбори и така, ако преспиш първите 15-20 минути, наистина могат да те накажат и да си 1-2 гола надолу и вече тогава става много трудно за нас. Но смятам, че така, ако започнем мачовете както ги свършихме, ще сме наистина в много по-добра ситуация. Благодаря.